Здравейте хора, днес ще снимам Poppy Playtime Chapter 4. И Poppy Playtime Chapter 2. Стигнали сме почти до половината, стигнали сме до Game Station. Лъчко, сега не е ли мой ред? Така, стигнахме до половината почти. О, тук трябва да... Май, какви са тези ръчки? Какво трябва да се прави тук? Вижте ни лабубутата, къде сме ги събрали. Да, другото видео с моят приятел ще качим как отваряме лабубута. Да. Така че се абонирайте за канала и щупете лайк бутона. Да. Така, нека да започнем с първата игра. Не искам. Мисля, че трябва да започнем с Musical Memory. Мисля, че е Musical Memory. Така, няма да започнем. Така. О, сега трябва да се... Добре. Така, минаваме. И сега трябва да се... Сега ще видим какво трябва да се прави на игра, на първата игра. Така. Значи хора в момента... О, къде се озовахме в момента? О, трябва да дръпнем някаква ръчка, така нека да я дръпнем. О, това е някаква фабрика. Така, сега трябва да пуснем да гледаме. И пускаме на касетката. Ето ме хора, в момента играя. И както виждате, това зеленото е моето лабубу, а това белото е на Лъчко. Аз имам едно синьо също. Аз съм сега на гости и снимаме видеа. Да. Други път ще качим видео как отварям лабубу. В моят канал ли сигурно ще не знам, но може да е в моя канал, така че се абонирайте и за двата канала, и за Лъчко, и за мене. Да. Така че в момента трябва да гледаме касетката какво. Така, тук не има някаква ръка. Явно ще ни даде нова ръка. Само Марто Шопов, като ни гледа. Така, един наш приятел в момента сигурно ще иска да ни играе с нас, да записва гледа с нас, обаче няма да го качим. Защото те целият клас постоянно ни се подиграват. Да. Лъчко, свършва. Добре, чао хора, до нови срещи. Да, и сега затваряме и за последно ще ви покажа лабубутата. И моето. И бай! Чао!